Бедствено положение обявиха в община Сливополе. Това стана още с нощи заради прекъсване на електрозахранването в няколко населени места. Положението в община Сливополе е почти овладяно. Казвам почти овладяно, защото от 26:30 ние сме обявили бедствено положение. Това се наложи, защото в 4 от населените места на общината нямаше ток. Става въпрос за Сливица, Сливополе, Ряхово и Борисово и частично голямо Рано. След като няма ток, това означава, че няма и вода. И оттам нататък започват проблемите в населените места. Заради минусовите температури и снегонавяванията, всички училища на територията на общината няма да работят и утре. Преценихме, че при тази ситуация учебният процес не може да се провежда нормално, за което съм пуснал заповед и за дните вторник и сряда училищата в община Сливополе, голямо Врано, Сливополе и Ряхо няма да учат. По думите на Валентин Атанасов, обстановката е овладяна, тъй като всички машини са пуснати да почистват общинските пътища, както и вътре в селата. Няма населени места без ток, няма населени места без вода, няма бедстващи и мисля, че сме се справили с почистването на населените места от снега. Остава да се отворят и да се направи връзка на Кошарна Стамболо през малко голямо Врано за магистралата на Бабово да излезнат и Юделник през Борисово в Сливополе. Машини са осигурени. Според метеорологичната прогноза се очакват още снеговалежи през нощта. Ако обстановката не се осложни, бедственото положение в община Сливополе ще бъде отменено утре.